Днес ще си говорим за любовта, взаимоотношенията в 21 век. Основното сексуално привличане се генерира от травмата. Ролите ни дават структура. Структурата ни дава сигурност. Тези повечето хора, които те гледат по социалните мрежи, идват при мен. И аз мога да видя истината. Тоест едно да бъдеш баща на тази жена. Да, от една страна баща, но тук има и доминация. Това да ти натисне някой бутона, да те накара да се бориш и с себе си, и с него. Това много активира победителя в теб. Браковете са били уредени. Което от една страна може и да е било по-добре. Има и много мъже мрънкачи. Не са доволни от къщата, чистотата, храната, парите, които носят къщи и така нататък. Колкото повече знания имаме, толкова повече страдания. Да. Това е всеизвестен факт. В България винаги имало един скрит матриархат. Ние нямаме нужда всички да правим деца и всички да имаме по няколко деца. Дори тази планета, система няма нужда от всичките нас. Хората, които са стигнали наистина до по-дълбоки осъзнавания, хайде да не кажа, че не влизат във връзки, но връзките са им доста по-различни. Здравейте, аз съм Савея Сакаджийска в подкаст "Три жени споделят" и днес на гости ми е Спасимир Иванов, за което много благодаря. Как би се описал на хората, които ще ни гледат? Кой си ти? Аз съм Спасимир, като цяло се занимавам с психология. Не обичам дългите описания, не обичам да изборявам точно къде, какво и как съм завършил, поради причината, че някакси така допълнително подхранваме егото, а не се фокусираме върху основната цел на всички тези професии. Това е служба. Това са служещи професии. Така че бих казал, че основната ми работа е по какъвто начин мога да служа и да съм полезен на хората. Това е моята настройка. Това е професия, която е точно да служим на хората, а не да обясняваме къде сме завършили, какво сме направили и колко сме велики. Това е моята настройка, иначе съм завършил психология. Да. Специализант съм в школата по естествена психотерапия. Също така съм медиатор и хипнотерапевт. Да. И също ми беше право впечатление, че водиш и групи, мъжки групи. Мъжките групи ги прекъснах. Ага. Така не дадоха резултата, който очаквах и не виждах ползата от тях. И основно вода дихателни групи, плюс вода групи по психотеатър, така вода си месечни групи с мои клиенти, които са затворени групи. Те са по-дълги, продължават около 1 година, но да, мъжките групи вече ги прекратих. Да. Ние ще си говорим за любовта, взаимоотношенията в 21 век. Понеже аз доста отдавна те следвам и съм чела, може би, почти всички цитати, които си поствал, и винаги съм намирала по нещо за себе си от тях. Не специално съм си харесала един цитат, който ще прочета, тъй като няма как да запомна целия. То е за свързването през травмата. Това, което хората не разбират, е, че повечето хора от нашето поколение са необвързани, защото са излекувани, което ги прави несъвместими с травматичните отношения. За съжаление, към момента травматичните връзки са в основата на нашата култура. Тези, които избират спокойствието вместо травмата, ще имат трудности в взаимоотношенията, защото повечето хора, които срещат, са емоционално увредени по някакъв начин. Излекуваните хора търсят здрави взаимоотношения. Тези връзки осигуряват пространство за автентичност и поправяне. Те са нещо като оксиморон. Около 90% от връзките, браковете, всъщност са травматични свързвания. Хората, въвлечени в тях, се нуждаят един от друг, за да се почувстват цялостни, защото и двамата са увредени ментално, емоционално или духовно. Нека просто помислим за това за момент. Може да кажем от кой е този цитат, тъй като аз съм забравил. Честно казано, не съм се извадила от... Силвия Крумова. Мисля, че беше на Силвия Крумова. Сега се сетих, от Силвия Крумова е цитата. Моя грешка е, че не си го бях написала, но съм го запомнила явно. Като ти беше написал, че не ти допада изразът "излекуван". Но всъщност свързването, което е чрез травмите ни, е доста често срещано. Защо се получава така? Моето мнение е, че като говорим за партньорски връзки, основното сексуално привличане се генерира от травмата. Тъй като всяка една травма има голям заряд. И този заряд някакси неизбежно, когато особено хората се срещнат травматично, генерира това сексуално привличане, което в един момент води до връзката.
Поне моя личен опит е показал, че ако няма този травма сблъсък, го няма сексуалното привличане и някакси връзките се получават като едно приятелство, едно партньорство, дори по-скоро някакси бизнес, секвартирански бих казал. Но няма тази страст и любов, която трябва да има. Това е един все пак от основните стълбове. Интимността, страстта са един от основните стълбове на партньорската връзка. И според мен травмата някакси става неизбежна спойка въобще на връзките, особено в началото. Това е много интересна гледна точка. Тоест, ако не сме свързани травматично, няма това привличане, сексуалното привличане. Виж, това е генерализация, но повечето пъти и моите наблюдения са такива. Дори тук ще говоря малко и през моя личен опит, също е такъв. Той е много ценен личния опит и аз смятам, че като терапевти точно него трябва да споделяме, а не просто неща, които сме чели, тъй като личният опит ще бъде ценен за хората, които гледат. Но травмите, тук пък силата на това травматично свързване, като говорим за връзки, е, че този заряд помага и генерира голяма възможност за работа и трансформация. И всъщност тези връзки могат да бъдат много учебни. Хората могат да научат адски много от тях. И да се дигнат на травмите си. Всъщност да променят тези травматични реакции. Но много често всъщност се продължава модела с свързването чрез травмите. И за мен тогава е момента всъщност за излизане от тази връзка. Когато вече ясно видим и осъзнаем, че тази връзка не е учебна и лечебна за нас. Mm-hmm. И ето тук идва големия проблем при повечето от нас, че ние се закачаме. Ние развиваме някаква зависимост. И се получава много често, и в работата си го наблюдавам, един такъв цикъл на ада, аз така съм го кръстил. Събиране, разделяне, драма цикъл. Който вече за мен, да, може за известно време да е лечебен. Защо? През тази болка, през цялото емоционално страдание да ни светнат някои лампи. Но ако продължи твърде дълго, за мен вече става обратно. Става един такъв мазохистичен, едно мъчение за човека и вече се губи този лечебен ефект. Аз поне не го виждам там. Защо това свързване чрез травмите генерира тази сексуална енергия? Не по това, което си наблюдавал. При себе си, при клиенти. Предизвикателството. Mm-hmm. Това някой да ти се опре. Това някой да е на различно мнение. Това да ти натисне някой бутона. Да те накара да се бориш и с себе си, и с него. Особено тук ще кажа малко повече дори мъжката визия. Това много активира победителя в теб. Аз искам да победя, аз искам да променя този човек. Аз искам да му помогна. Тук дори може да се активира и спасителя. Аз искам да го спаса, да му покажа правия път. Което, как да кажа, особено ако имаме някакви малки успехи, това генерира още повече импулс ние да натиснем и да променим. От мъжката гледна точка, т.е. за спасението, т.е. едно да бъдеш баща на тази жена. Да, от една страна баща, но тук има и доминация. Mm-hmm. Ти да си по-големия. В мъжката психика е много важно да разрешим конфликтите. Мъжкият ум, пак казвам, това е генерализация, но доста масово важи. Мъжкият ум иска да разреши конфликта. На едно чисто рационално ниво. Аз знам кое е правилното, аз знам как да й помогна. Тя, ако ме послуша, аз ще я вкарам в правия път. И тук даже не е само бащината, е едно такова менторско. Това много често се среща, особено при връзките с по-млади жени, с по-големи мъже. Аз мога да ти реша проблемите, аз мога да ти разреша живота. Mm-hmm. Аз знам по кой път да те поведа, ти да живееш по-добре, да се чувстваш по-добре. Което е много иллюзорно, защото, как да кажа, отзад седи един стремеж за подчинение. Аз съм големи, аз съм можещия, аз съм знаещия. Който това подчинение до какво води? За мен тук се чупи вече партньорството. Да. Защото ние вече не сме партньори, ние не сме в едни равнопоставени позиции. А и никой няма любовни взаимоотношения с баща си. Не никой, но нали, не е общо прието да имаш любовни отношения с баща си или с дъщеря си, съответно. Никога не съм бил привърженик на тези динамики. Постоянно около мен срещам, така да кажа, връзки с доста голяма разлика. Но за мен все пак тук има и социално-поведенческия момент. Чисто поколенческото. Да, тъй като все пак и нещата са доста, бих казала, доста бързо се развиват и нещата са много различни от това, което са били преди, тъй като преди да бъдеш с мъж, който е, например, 17 години по-голям от теб, е било нещо много рядко срещано и е било да те убиват с камъни, докато сега е нещо, което е
И тук вече идва този социалния елемент. Едно време, дори до преди 30, 40, 50 години тук и сега продължава на много места по света, особено в мюсюлманския свят, браковете са били уредени. Което от една страна може и да е било по-добре. Колкото и странно да прозвучи, много пъти съм си мислил, че все пак тук имаш една структура, една сила на по-голямото от теб. Ти имаш подкрепата, примерно, на близките ти, на рода, на общността, което за една млада връзка със сигурност е в помощ. И да, много хора ще кажат, тук има насилието. Има го насилието. Някакси е счупен свободния избор. Окей, и това е така. Той при свободния избор, така или иначе, има доста често срещано е насилието. Но честно казано, понеже говорим за уредените бракове, аз винаги съм си казвала, че те имат късмет. Голяма част от тях. Тъй като го няма това лутане, няма го това непрестанното ходене на срещи, да се запознаваш, да търсиш, да си разказваш живота на различни хора. Няма го това нещо. За теб са избрали човек, който е подходящ по техните критерии. И това е човека, с когото си. И както и ти спомена, съответно имаш подкрепата на семейството, което пък в днешно време може много често да я няма. Дава сила, дава ресурс това, да знаеш, че има нещо по-голямо, каквото е общността и то седи за теб. И те не са само близките и роднините. То е селото, града, въобще ако е религиозна общност, цялата религиозна общност. Да, може би много хора сега ще нападнат след това изказване, че съм за уредените бракове, но всъщност доста често съм си го мислила. Най-вероятно някои от тези хора не са били на хиляди срещи, които са говорили същи неща. Даже на майка ми съм го казвала това, че не съм ли могла да израсна по този начин, че може би по-лесно. Какви са най-често срещаните проблеми във връзките, с които идват клиентите при теб? Особено в началото на практиката ми, последните години има промяна. Основно идваха при мен жени. И сега масово, да кажа, може би 80-85% от клиентите ми са жени. Когато говорим за връзки, много често има едно нечуване, неразбиране на другия. Идват жени, които нуждите им не са удовлетворени. Но не защото другия е толкова лош. Много често защото ние самите и те самите имат едни нереалистични очаквания. Тук за мен вече много силно са повлияли романите, Холивуд, филмите, социалните мрежи, особено с последните години, 10 години с навлизането на социалните мрежи и са изградили една илюзия в другите. Тъй като много често оказвам това на моите клиенти. Тези повечето хора, които те гледат по социалните мрежи, идват при мен. И аз мога да видя истината. И аз знам всъщност този човек какво е показал навън и всъщност какво се случва в личния му живот. И тогава виждам още по-ясно колко голям балон и илюзия е това нещо. Не казвам, че няма позитивни примери. Има, но не са много. Не са много. Повечето пъти това е маркетинг. И на много хора не им харесва да се казва това публично. Виждам, той е много често един просто маркетинг. Да, зад фасадата на социалните мрежи всъщност са доста черни неща. И има комерциална цел. И пак няма нищо лошо в това, но важното е все пак да имаме информацията и критичната мисъл. Ето тук вече говорим пак за рационалното. Една критична мисъл и да не приемаме всичко това за истина. Защо? Защото тогава генерираме ни очакване, че при нас ще е така. Когато имаме тези очаквания и се сблъскаме с реалността, както си говорихме преди записа, там генерираме огромно разочарование. И оттам почва вече девалуацията на партньора. Ето, той не може да ми даде това. Ние нямаме това. В нашия живот не се случва това, което се случва примерно на еди кой си в Инстаграм. Аз нямам тази любов, която съм чела в 50 нюанса сиво, примерно. Което е доста болезнено. Когато тръгне този процес на девалуация, тогава партньора ни на първо време спира да ни привлича. Ние го виждаме вече като неспособен, такъв, който не може да ни задоволи нуждите. Говориме тук дори за базови нужди. Ето, той не ни чува, той не ни разбира, той не ни благотвори. Аз не съм най-специалната или най-специалния за него. Той не ми купува цветя всеки ден. Той не ме заведе на ретрит в Бали. Да. И това са все случаи, които са реални, всъщност, които споделяш. И
оттам идва и обвиняването към партньора, нали, че се започва едно натякване на това, особено нали, жените го имаме това, че много натякваме. И то си е нещо, което си е заложено, мисля, че доста хора биха се съгласили с натякването на това, което не ни се дава, защо е така. И оттам обаче пък смисъл мъжете тогава спират да чуват. Това е защитна реакция. Да. И не мисля, че е само при мъжете. Защото аз съм ги кръстил мъже мрънкачи. Има и много мъже мрънкачи, които по същия начин... И жени мрънкачи, и мъже мрънкачи. Да, имаше една много хубава дума, така една клиентка използва намилат. Много мъже са постоянно намилат на жените си. Не са доволни от къщата, чистотата, храната, парите, които носят къщи и така нататък. Но за мен тук ефектът е същия, без значение дали ще го прави мъж и дали ще го прави жена. Там тръгва едно разочарование, една девалуация и едно отхвърляне на другия. Което неизменно в някакъв момент води или до конфликт. Не, той винаги води до конфликт. И тук за мен има много тънък момент. Как ще използваме този конфликт? Дали този конфликт ще ни задвижи към работа? Да работим, да разрешиме проблемите, да ги назовем, да направим някаква схема, дали дори поне да имаме някаква визия по кой път ще тръгнем, или второто най-често срещано е появата на трети човек. Или на четвърти, защото вече сега е модерно всеки да има. Да. Какво ще кажеш за нали, патриархата и матриархата, тъй като вече патриархатното семейство е доста изместено? Защо се случва това? Моето лично мнение и вярване е, че в България винаги имало един скрит матриархат. Като цяло, моите наблюдения за българската жена са, че сте доста силни жени. И дори да не е било явно, винаги имало едно скрито лидерство и водене на мъжа. Което обаче, особено някакси последните 10 години, това, което наблюдавам, и от двете страни се щупи желанието да го има. Много често преди жената оставаше мъжа да е малко по-водещ навън, а всъщност дърпаше конците отзад. Ето това можем да говорим за един патриархат, ако питаш мен. Това бих нарекал патриархат и един скрит матриархат отзад. Но някакси двете страни не искаме вече да сме в тези роли. И не го казвам с критика. Това е някакси, може би, естествена социална еволюция. Окей, така да бъде. Но се променя този модел и затова виждам, че много не работи. Жените все повече получават и имат правото, разбира се, на тази изява. Все повече се генерира тази нарцистичност навън. Да се покажа, да се изява, да съм значима навън. Докато преди дори 30-40 години това е било изцяло мъжка роля. Дори в много развити държави, демокрации, примерно като Франция, като Съединените щати, още нямаме жена президент. Но тук идва и вече нали, така модерния феминизъм, който доста кара мъжете да се чувстват незначими, но това го правят жени. Защото когато се опитваш да смачкваш мъжа по този начин, той няма как да подхожда към теб, няма как да заходи към теб, няма какво да направи. За мен има обаче. За мен най-силното противодействие на така наречения криво разбран феминизъм, тъй като има за мен работещ практичен феминизъм. Който е какъв? Който е полезен. Това, примерно, жената да може спокойно да изрази мнението си. Това жената спокойно да може да изрази визията си навън. Да се облече по начина, който смята за необходим. Да си извоюва финансова стабилност и свобода. За мен това е един здрав феминизъм. Но вече другата крайност е това, че жената няма нужда от мъж и мъжа няма нужда от жена. И ето тук се чупи вече партньорство, защото ние имаме нужда да си партнираме. Много в последните няколко дни много пъти ми излизаше в TikTok едно клипче, което не мога да цитирам буквално, но беше нещо от сорта на това, примерно плащам си колата, апартамента, примерно бутушите и грима, а ти за какво си ми? Нещо от този сорт беше, нали, не мога да го цитирам буквално, за което се извинявам, но беше нещо от този сорт, което мен лично дори като жена ме обижда. Защото тук нали, всичко е само в материалното, но се измества от това смисъл мъжа каква роля може да има. А и в крайна сметка никой не ни е карал да бъдем такива, каквито сме. За мен в основата на работещата връзка е това да има едно съгласие между двамата за ролите. Защото
как да кажа, ролите ни дават структура. Структурата ни дава сигурност. И ето сега света, в който живеем, ние имам свободата, аз и ти, например, ако сме партньори, да се разберем за нашите роли. Без да има някой, който да ни кара отвън. Примерно общността, родителите и така нататък. Което от една страна е голяма отговорност, но в същото време и голяма свобода. И ето за мен тук се чупат връзките. Този консенсус между двамата за ролите и за очакванията ни един към друг. Много често обаче идва въпроса, че някои хора не могат да заявят тези си очаквания и те не са изговорени в началото на връзката, а те възникват в обстоятелствата, в съвместния ви живот. И тогава всъщност идва това чупене, за което и ти говориш. Но това е конфликта, който все пак дава възможност за разрешение. Сблъскваме се в този конфликт и това е една база ние да седнем и наистина да постигнем това съгласие. Mm-hmm. Евентуално. Хората много ги е страх да приключват връзки. Да. Нещо, което според мен си е дълбоко така закодирано в нашата психика дори, в обща психика, в колективното несъзнавано. Да излизаме от връзки. Преди 200-300 години дори, чисто антропологично има доста изследвания на тази тема, ние без връзка, без общността, ние не можем да оцелеем. И това няма как да не работи под някаква форма в нас, да има в нашата памет. А сега времената са други. Ние спокойно можем да оцеляваме сами. Но все пак той е в паметта ни, която дали ще е телесна, дали ще е назад в рода, то е там. Точно така. Не е ли това нещо, което ни кара и ни е страх? Защото аз съм сигурна, че голяма част от хората страха им е да не останат сами. Абсолютно. За мен това е една от водещите причини. И другата причина е, че не сме се научили да оцеляваме сами. И влизаме в връзки, без да имаме това самочувствие, тази сигурност, че ние знаем как и можем да се оправим сами. Което автоматично пренася към другия едно твърде голямо очакване, да се погрижи за нас. Mm-hmm. Пак се чупи малко тази равностойност. Няма как да си уверен партньор, ако ти постоянно се чувстваш зависим от другия. И това не значи, че не сме зависими с другия. Зависими сме. Но идеята е да е в някакви нормални граници. В зависимостта пак идваме до зависимостта. В зависимостта има навсякъде, но как тази зависимост може да бъде контролирана, т.е. да не бъде в свръхзависимостта? Това е ядро на самостойност. Да сме намерили нашия вътрешен център и устой. Тук вече включваме морални вярвания, структура на ежедневието ни, структура на живота ни, която да ни помага да удържаме. И тогава вече можем да влезнем във връзката, без толкова много зависимости. Личната работа преди това, т.е. да бъдеш достатъчно осъзнат преди да влизаш в отношения. Ние ако сме достатъчно осъзнати, няма да искаме да влезем в отношения. Колкото и... Ето сега най-вероятно след тази моя реплика така много хей ще се изсипе, но с ръка на сърцето казвам, че хората, които са стигнали наистина до по-дълбоки осъзнавания, хайде да не кажа, че не влизат във връзки, но връзките са им доста по-различни. Искам да чуя какво седи за това изказване, тъй като досега, в интересите до сега не съм го чувала. Какво имаш преди това, че ако сме достатъчно осъзнати, няма да искаме да влизаме в отношения? Разбираме ограничението на една връзка. И един осъзнат човек ясно си дава сметка каква е цената на отношението. Mm-hmm. И рядко избира да плати тази цена. Защото целият този ресурс, който ти в една връзка, цялото ангажиране, психическо, емоционално, физическо, той може да го вложи в нещо друго. Например, както започнахме в началото в една служба. И тук не говоря за себе си. Говоря за примери, които съм виждал. Но тогава ти не продължаваш рода, нямаш човек с когото прекарваш живота си. Тук няма ли нещо нездраво? Поне на мен така ми звучи. Абсолютно възможно е. Даже отстрани, когато се погледне, хората казват, това е болно, това не е здраво. Но дай да погледнем по-голямата картина. Мисля, че в момента сме приблизително 8 милиарда. Mm-hmm. Ние нямаме нужда всички да правим деца и всички да имаме по няколко деца. Дори тази планета, система няма нужда от всичките нас.
може би нездраво ще стане, ако е масово явление. Но все пак и до ден днешен това са не повече от 2-3% от хората, които правят този избор. Просто на мен лично ми е интересно какво седи за този избор. Свобода да отдадеш ресурса си на нещо друго. Примерно, на творчество, на работа, на служба. Тъй като мисля, че повечето сме били във връзки и знаеме все пак каква инвестиция и отговорност е една връзка. Тук не седи ли голям страх за това? Всъщност. Страх е, ако няма съзнателност. За мен ето това е тук тънкото разграничение. Когато го правим от страх и желание да избягаме от тази отговорност, тогава говорим за страх. Примерно тогава можем да кажем, ето това е един избягва стил. Например. Но тук затова акцентирахме на съзнателност. Ако ти съзнателно можеш да направиш избора, да отдадеш тази енергия, ресурс някъде другаде. Без вината, без самосъжалението, без това какво ще кажат хората за твой избор. Ето тогава, най-чест избор е примерно да се отдадем на някакъв тип монашество или на някакъв тип по-аскетичен начин на живота. Това може да е абсолютно съзнателно. Mm-hmm. И ти не ограничаваш и не вредиш. Ти по този начин не вредиш. Ето, примерно, Иван Рилски, например, в българската история. Да. Това е интересен поглед над нещата. Не съм се замисляла над него. Днес много хора също избират аскетизма. Особено на изток, на запад не е толкова, но на изток е много, разпространен пътя на аскета, учелника, служещия под някаква форма. И много често там няма деца и семейство. Тъй като заговорихме за избягващия стил, мисля, че ще е добре да кажем за съзависимите отношения и както и за избягващия стил, за сформирането на този стил на привързаност. Не бих казал, че това ми е най-силната сфера, но като цяло за избягващия стил ти много хубаво го оцели, така и акцентира. Там седи този голям страх от отдаване. Този голям страх от свързване, дори сливане. Някакси човека много често го е страх, че той ще се изгуби, ако се отвори и слее с друго човешко същество. За мен в основата седи това. Той пък е много, както и с зависимите отношения, избягващия стил, те са доста, по някакъв начин са свързани, но са доста пагубни. Много често са пагубни за партньорите, не избягващия стил. стил. За партньорите. Но както и с зависимите отношения, те са пагубни много често и за двете страни, но може би не толкова за човека, който не осъзнава положението, в което е. Т.е. начина му на привързване. Колкото повече знания имаме, толкова повече страдания. Да. Това е всеизвестен факт. Нали, има една поговорка, че блажен е невежия. Точно. И не са случайни тези поговорки. Те са събирани така от нашия човешки опит въобще като хора, като общества. Mm-hmm. И това всъщност ни води към началото на разговора ни. Травмата. Травматичното свързване. Най-честа динамика, която виждаме в кабинетите, единият партньор да е с тревожен стил, другия да е с избягващ. И ето, точно за това се случва този заряд, това гръмване между тях. И там е точно и учебния, лечебния момент. Ето, избягващия да работи върху себе си и да се научи да се отдава. Да започне да тренира дори това доверие. Това ето аз си позволя да съм с другия. Да има заедност. Да се отдам на нещо по-голямо, което сътворява двама души. На истината дори. На времето си и така нататък. И тревожния пък точно обратното. Да се задвижи към един лечебен процес на даване свобода на другия. Даване пространство. Ето пак доверието. Да се доверя на другия, че той няма да ме предаде. Като възрастен с възрастен, аз да му дам свободата и отговорността той да взима решенията си. Да не се слага в позицията на по-големия, носещия отговорност за мен. Ето това е за мен един добър пример на травма свързване и възможността, прозореца, който се отваря за страните. Да, много често всъщност се привличат такива противоположности с стилове на привличане, не случайно.
За мен тук движещо е сексуалното. Мгм. Истина. Като каза сексуалното, бях гледала в твое участие, че умът е най-големият враг на секса. Абсолютно, тъй като когато умът е свръхактивен, когато ние сме изцяло в тези глави, даже с Стефи си измислихме един термин хора глави, ние нямаме тази, как да кажа, дори първична, чисто животинска връзка с тялото си. Защото често забравено ние носим тази животинска природа в себе си. Mm-hmm. И сам по себе си секс е едно, бих казал, животинско изживяване. Говоря в основата си. Тук не казваме сега духовния елемент, емоционалния, но дори емоционалното пак е свързано с едни хормонални процеси и с животното в нас. Докато ние сме постоянно в ума, в главите си, в мислите, в рационалното, как може да се случи това отпускане и отдаване? Как можем да изживеем оргазъм, когато ние сме сковани и стегнати в ума? Как тялото може да получи това позволение и да се случи този процес? И какво помага тогава? За мен тук е практиката. Практиката, която ще ни помогне по някакъв начин да се свържем с едно присъствие сега. Дори за кратко. В началото за няколко секунди се случва този процес. И тогава той се пренася и в сексуалното. Тоест, да можем да не мислим. Давам ти пример. Един хипохондрик. Той е постоянно в мисли за оцеляването си, за живота, за болести. Той как може да спре този ум и наистина да се отдаде в един сексуален акт? Или един човек с сериозни панически атаки, който в всеки един момент очаква сърцето му да гръмне и да получи инфаркт. Той по време на сексуалния акт, той е изцяло в тези мисли. И това го казвам и през личния си опит, като човек, който е минал през така доста сериозно паническо разстройство. Ти си изцяло в ума и преживяването на тези катастрофални сценари. Ти нямаш присъствието сега и тук. Тоест проверката на реалността. Това е когнитивно. Да, когнитивно е проверката на реалността. Но чисто физически е едно отпускане. Да се отпусне и да си позволя да умра. Защото в изтока така има една много хубава фраза на тази тема, че оргазма е смърт за ума. Mm-hmm. Защото за няколко секунди ние спираме. Буквално за няколко секунди е празно, няма нищо. Буквално оргазма е медитация. И може да се води по тази линия, освен чисто физиологичните процеси, които се случват през него. Понеже сподели за тревожността, какво ти помогна на теб в борбата с тревожността? Защото аз я наричам борба, нали, път. Всеки може да нарече по различен начин, но за мен лично е било борба, затова го определям така. И за мен беше и път и борба, бих казал и двете, но нещото, което мен качествено успя да ме изкара, тъй като сериозно паническо разстройство, доста силна тревожност, хипохондрия, бих казал, наистина в основата на всичко това е една голяма хипохондрия. Точно този път на доверие и на отпускане. Да се науча дори за кратко да присъствам сега. Ето, сега съм тук в този разговор. Умът тръгва в един момент да ме дърпа на някъде, да успея пак да се завърна. И много, много дълга работа. Не само терапевтична. Със сигурност. Защото терапията, основната терапия е извън живота. Да. Извън кабинета. Хората много често бъркат това, че отиваш 5, 6, 10 пъти на терапия и там се решават всички проблеми. Много често това е полагането на една основа за много работа извън кабинета. Така и тази работа ти помага в определени други ситуации от живота. Нещо, което си направил, може да е супер малко като действие, но то да отключи всъщност това цялото нещо, което ти си правил назад. Точно така. Тази терапия, която си бил при 1-2 години, там кой колкото е бил, разбира се, зависи от това на каква терапия ходи. За мен терапията е един постоянен процес. Точно заради това извън кабинета. Да. Дори това, което каза ти, много хубаво си го усетила. Изглежда през твоята терапевтична работа. Аз съм си го кръстил екзистенциален скок. Mm-hmm. Натрупване и в един момент прескачане отвъд. Точно това счупване. Да, за себе си съм... дори съм имала... Сега се сещам за едно преживяване с... бях на една група и вече беше примерно трети ден от групата. Нищо не се случваше, нали? Смисъл, имаш хора, които си преживяваха своите неща, но честно казано, аз в този момент буквално не преживявах нищо.
и правихме едно холотропно дишане. И с това холотропно дишане аз се върнах там назад в една регресия, която съм правила преди 2 години. Точно едно нещо и буквално последното пъзелче, което липсваше, беше това, което ми отговори на, може би, поне 20 въпроса, които съм си задавала. Точно така. Точно за това. Всъщност, говорим, че тази работа, както и ти спомена, тя е неспирна. И много често години я вършим тази работа без желания резултат. Да. Сега, когато говорим примерно за тревожност, тук идеята е обаче и максимално бързо все пак да облегчим човека и да му дадем инструменти, с които да работи. Да овладее Точно. тези... Но това по-екзистенциалното, по-голямото за мен се случва с времето. Така е. Защото тези състояния си имат урок отзаде. Определено. Какъв беше твой урок от тях? Аз би си извадил 2 урока. Първия е със сигурност да не съм толкова егоцентричен. Малко да посмиря, да пощупа тази... Дори да наречем нарцистичност. Нямам проблем с тая дума. Със сигурност това беше, може би, най-големия урок. Точно едно смирение, едно приемане, едно заземяване. Mm-hmm. И втория урок е точно това, което говорихме. Този ум да бъде овладян. Този така суров, рационален интелект, който буквално беше превзел цялото ми същество. Но тук няма ли пак контрол, защото да го овладеем? Овладяване, аз разбирам възможност за отпускане. Mm-hmm. Тоест не е контрола. А не някаква ригидна такава практика, която да... Не. Тук просто да се научи и да интегрирам в себе си възможността да се отпуска. Mm-hmm. Когато ми трябва този ум, той е активен. Обаче да имам свободата да го включа, когато е полезен. Когато има нужда от него. А когато, примерно, съм на море, да отида и се пека на плажа. Просто. Това е добър механизъм да успяваш да можеш. Едно нещо съм запомнил от баща ми и това ми се върти в съзнанието и за мен това е, като такава мантра. Човек, който не може да почива и да се отпуска, той не може да работи качествено. Така е. Те не случайно казват за това, като се измориш, не спирай, а си почини. Точно така. И тогава няма нужда да спираш. Да. А ние какво правиме? Натискаме, в един момент прегряваме и принудително спираме. Да, защото просто нямаме избор. Нямаме избор. Нямаме ресурс. Защото тогава виждаме, че нищо не е под наш контрол. Когато те удари една паника атака, от която не можеш, или тревожност, която не можеш да станеш от леглото, всъщност виждаш, че нещата са доста различни от това как си ги представял. Точно, и ето го идва това принудително отпускане. Да. Когато не слушаш, за мен по принцип паникатаките, това е друга тема. Разбира се, но с това ще я завърша, че паникатаките са този вик на тялото, който ти не си чувал доста дълго време. За мен това са те. Абсолютно съм съгласен. Резонирам. Да. Аз искам да ти подаря един подарък, който е от мен и Мария Петкова, страхотен сладкар и човек, за сладостите на живота. Мерси. И много ти благодаря за участието. Няма защо. На мен беше много приятно. Надявам се да сме били полезни на хората. Да. Благодарим и на вас и се надяваме да ви бъде полезен този разговор.